Здравейте! Това е информационно видео по проект Жест към здраве на Фондация Развитие и интеграция. Първи стъпки за достъп до здравеопазване за хора с сензорни предизвикателства. Националната здравноосигурителна каса е юридическо лице, което се състои от централно управление със седалище в София и районни структури във всеки от 28-те областни центрове на България. Основна цел на Националната здравноосигурителна каса е да осигурява и гарантира свободен и равнопоставен достъп на осигурените лица до медицинска помощ чрез определен по вид, обхват и обем пакет от здравни дейности, както и свободен избор на изпълнител, сключил договор с районната здравноосигурителна каса. С дейността си Националната здравноосигурителна каса цели подобряване на качеството на живота на българските граждани чрез регулиране и повишаване на социалната, здравната и икономическата ефективност на разходите за здравеопазване, подобряване на качеството на предоставените услуги и на равнопоставеността при тяхното използване, въвеждане на механизми за достойно заплащане на медицинските специалисти, както и положителната промяна в отношенията между лекар и пациент. На интернет страницата на Националната здравноосигурителна каса има важна и полезна информация за гражданите относно извънболничната и болничната помощ. Списък на лекарствата, възможностите за лечение в България и чужбина, лекарства и аптеки, помощни средства, както и възможност за онлайн консултации. На официалната Фейсбук страница на Националната здравноосигурителна каса може да откриете информация за нови кампании, новини и полезна информация за вашето здраве. За повече информация посетете страницата на Националната здравноосигурителна каса или като последвате приложените линкове. За съдействие се обърнете към нашите лицензирани преводачи. Телефон за връзка 0897 91 27 19.